Ама, това е wireless ли имаме? Не, има GPS. А, GPS има. Няма грам вибрации, няма нищо. Да, ловен комби, да. Как спира да снимам? Не ме спира, така ме късва малко, не знаеш какво виж. Това не може си, има си. Има, бре. Сигурно не може. Като дреги, можеш. Камера. Това е сия дет си шпиони. Слагаш си го на колата и кой не е поставил мигач, кой пред нас отворен прозор и не отива. Двете връзки до този магазин. Това може да си го закачим на нара. Да се видим, моли, не моли, после ми чакаме.